Гледам този бял лист, така непоносимо чист, и не ми идва нито дума да опиша този лагер как вълнува. Признавам, тази задача доста ме озори и затова помолих братята танцори да ударят и те по едно рамо, да не се мъча така аз само. Попитах ги какво е лагерът за тях. И ето как ми отговориха през смях. Приятели, танци, кеф. Абе, що няма хартия в този кенер? Феноменален, приятен, топшик. Научих и някой друг дипи трик. Разнообразие, текила, свобода. Така стоят нещата, мои господа. Щур купон, шотове, брокат, а мястото е направо уникат. Бушлайф, жуба, юрдечка, мухоловка. И за батали сериозна подготовка. Това се питам аз цял ден. Какво е всъщност лагерът за мен? Въпросът още ме държи в тлен. Но ми се стори, от някъде да чух, че ставало май въпрос за отборен дух. И така, за това стихотворение ме сполетя най-сетне доза вдъхновение. Последно нещо ще ви кажа аз в Рима. Една проста истина неоспорима. Всички тук сме един от отбора. Лагерът, това е да си човек сред хора.